Здравей! Вие отново сте с YouTube канала на Иво Бенов Англик. Днес реших да си направя една лека тренировка на не така безизвестната Енискара. Тук през 2014 година беше проведено световното първенство по фидер. Ето ви част от нея, може да видите. В днешното видео искам да ви представя един бърз риболов и т.е. да се припомня бързия риболов, защото от 4 месеца, както знаете, не съм фащал риба. Бяхме в локдаун и така нататък. Ще ви покажа как да се приготвите с тръфта. Така, за направата на кастърите са ни нужни кастъри. Тук съм си взел един point кастъри и една кофа. Сега ще ви покажа. Отваряме кастърите. Изсипваме ги в кофата. Искам да направя един призив към всички рибари, като използвате нещо и като празните опаковки, моля не ги фърляйте навън, приберете си ги в джоба или в друга турбичка и после си ги свърляйте в къщи. Така, кастърите ми са тук. Сега ще взема малко вода. Така, с каква цел го правя това? Да ви покажа. Ето виждате, тези кастъри, които са отгоре, те плуват. Тези кастъри не ми трябват в захранката. Тези кастъри ще си ги оставя на страна и ще ги използвам после за стръв, които са добри. Колкото ми трябва, така горе-долу се отделя, а другите ще ги свърля. Това ми е достатъчно. Другите просто ги свърляме, защото не ми трябва. С каква цел ги махам от кофата и защо не ни трябват? Не ни трябват, когато храня на дъното с фидера. Не ми трябват частици да се движат нагоре по водата, по водния слой. Искам всичко да е долу на дъното, да не вдигам рибите нагоре. И правя следното нещо. Тези, които плуват. Още веднъж. Ето виждате, вече не са толкова много. Сега ще изчакаме малко да видим кои ще потънат и кои ще останат отгоре. И ще пресегнем. Смекно. Изсипваме си кастърите в рюкзак. Значи, на другото нещо, на което искам да обърна внимание, винаги кастърите трябва да имате вода. Не са ли покрити с вода, почват да почерняват и това не го искате. Сега тук ще ви покажа една малка хитринка пак. Ще добавя малко аромат на Ван дер Енде Роч вътре в самите кастъри. Така, толкова за кастърите. Сега да преминем към направата на захранката. За днешния риболов ще използвам продуктите на Ван дер Енде и по-точно Turbo и G5. Всеки знае Turbo серията и G5 серията. И също така ще използвам малко от пръст дамплинг, за да мога да свалям храната долу по-бързо. Така, какво ще направя? Тази купичка е точно един point, точно тук до ръбчето един point. Ще използвам 2 поинта от турбото и 1 point от G5. И G5.
те сама по себе си храната е тъмна. И затова няма да използвам боя, но ще използвам малко подсладител, който пак е на Ван де Ренде, много малко. Нещо е такова. Тъй, преди да увлажня храната, правя следното нещо. Слагам малко ароматизатор горе-долу около 100 грам и тогава добавим водата. Сбъркваме малко с пръста и сега ще ви покажа какво следва. Взимам си дрелката и преди да добавя водата, разбърквам всичкото само с дрелката и то бавничко, понеже днес има и вятър. Разбъркваме всичко леко като е бавно и най-важният момент тук, когато увлажняваме, трябва постоянно да бъркаме. Виждал съм хора, които директно слагат водата вътре и после бъркат. Не знам, аз не го одобрявам това нещо. Това си е мой извод, аз съм стигнал, че така трябва да го правя, така ще го правя. Виждате, почти почва да ми се оформя храната, но ще направя следното, ще оставя малко да отпочине за около 10-15 минути и пак ще се върна да добавя още малко водичка, ако иска, да я разбъркам наново. Какво ще направя тук? Ще взема малко от сухата храна, но след 15 минути като изсъхне и ще я оставя в един друг съд. 15 минути изтекаха и както може да видите, храната е изпръхнала, не е както беше. Това означава, че трябва да сложим още малко водичка. Но, както ви казах, сега ще ви покажа, че аз малко се вземам от сухата храна. Така се отделям в един съд. Това го правя с цел, когато използвам този фидер и когато слагам вътре кастери или магец или черви там каквото е, да мога да затварям с сухата храна и да може по-лесно да се като падне на дъното, сухата храна по-лесно е измива водата и кастерите по-бързо се отворят долу на дъното и ще останат. А когато примерно е по-влажна, ще се затвори това тук и може да се го изкарате цялото обратно. Затова използвам леко сухата храна. Да превлажним сега храната, да добавя още малко водичка. После ще ви покажа как да се сложите също и глината. Запомнете едно, не е лошо когато имате суха храна, лошо е когато превлажните храната, не можете после да я оправите, а когато е суха може винаги да добавите малко водичка. Затова се използват едни пулваризатори, но аз не си взех моя днес, няма за какво, но казвам ви като идея, една идея да е по-суха, отколкото да е много мокра. Като за начало, ето е, мисля, че е добре, става топка. Лесно ето, виждате, се разтваря. Значи, това ми харесва, точно това, което исках да направя, това стана. Сега ще ви покажа как да добавим вътре и глината. Аз какво правя? Никога не добавям глината директно в захранката. Първо я пресявам
и ако трябва леко е доувлажнявам и когато е увлажнена, тогава я слагам. Защото ако я сложите в захранката преди да я увлажните, рискувате да я направите като каша. Глината много бързо предава този ефект на храната. Ще използвам 4 мм сито. Винаги задължително пресявайте глината преди да я сложите в храната. Това количество ми е достатъчно за тази храна. Виждате, има буци. Това всичко като мине през ситото. По-добре, ето и камъчета, които остават. Можете да си ги фърлите настрани. И гледаме това нещо. Даже е добре, хем беше отворен пакета. Ще видите, че е добре. Сега ще я добавя в храната. И вижте какво се получи след като добавихме глината, стана супер. И перфектно. Ако ми трябва водичка, както казах, мога да се добавя допълнително пак. Тъй, нека пристъпим към риболова. Така и нека да направим първото. Днеска ще направя малко бърз риболов. Какво значи бърз? Ще презамятам през 1 минута и половина. И ще се опитам тук Нямам много време днес, защото съм и на работа. Ще се опитам за 2 часа и половина да видим какъв риболов ще направим. И така. Нека да започнем. Искам да ви покажа също как се слагам стръвта, понеже тук е много дълбоко, горе около 7-8 метра. Червия, лешовия го слагам първи от към. А другия го слагам обратно от към. Трябва да внимавате да не ги спукате. Това ми е презентацията.
на риболова бях влезнал навътре на дистанция 20-22 метра, но там излиняха калванетата преди половин час и влезнах по-навътре по-напред, извинявам се, по-напред на 15 метър и там фащах добре, имам 33 риби до сега. И сега почнаха да ми изленяват тук на къста дистанция калванетата и за това ще влезна пак на вътрешната дистанция. Да видим там какво се получава. Когато ви изленят калванетата, да се сменяте дистанциите, да имате една навътре, една навънка, за да може да не се губи време и постоянно да хващате риби, като влезнете в ритъм вече. Това нещо е много важно. За да няма тези промеждутъци, да няма риби. Това е последното замятане за днес. С това замятане мисля да приключа, като изкарам рибата. Понеже времето беше много сутринта, когато дойдаме, сега тук направо е отвратително ми става за риболов. Да изкарам още една риба и ще ви покажа какво направих тук за около 2 часа и малко. И така, това е. Понеже времето много се развали, слънчево е, но е много ветровито, много вятър, а и времето ма натура трябва да ходя на работа и ще ви покажа риболова за около 2 часа и половина, какво съм направил. Останете с мен да видите рига. Остана още малко, тама се завъртяли, ще фана и повече, но както ви казах, времето много ме притиска и трябва да се отворя. Варника да няма нещо останало, че после ме реши се не трае. Тъй. Тук като се ред нещата. Да занули. Супер. И колко е това? 3 кг 870. Това е за 2 часа и малко. Сега да си го пуснем обратно. И това е от мен за днес, приятели. Надявам се да съм ви помогнал в това видео. На който ме е харесал видеото, пак се повтарям, пръстче нагоре, на който не ме е харесал, пръстче надолу. Който не се е абонирал за канала, моля да го направи. И очаквайте още такива видеа от водоема. И както казваме тук в Ирландия, Tidelines.